Здравейте, уважаеми телевизионни приятели! Днешното издание на Фолклор на трапеза ще посветим на народния празник Харалампиев ден, 10 февруари. Знаете, Свети Харалампи е почитан от нашия народ като покровител на пчеларите и на меда. И така, след всичко, което ви разказах до тук, ще направя уточнението, че днес в предаването ще поставим акцент върху празника Харалампиев ден като Ден на пчеларите. Останете с нас, защото ще бъде интересно. Сега стартираме с танц, но преди него бих искала от името на целия ни екип да честитя Харалампиев ден на всички пчелари в България и да им пожелая решаване на проблемите с пчеларството, голям добив и високо качество на меда през предстоящата година. Thank you.
И така, в началото на днешната ни среща уточних, че този епизод на Фолклорна трапеза ще бъде посветен на Харалам Пиевтен. В тази връзка бих искала да ви запозная с някои от традициите, свързани с този празник. В народните предания Свети Харалампи се почита като покровител на пчеларите и на меда, но и като господар на чумата. В народните вярвания чумата е държана от Свети Харалампи, вързана с верига или затворена в шише, и когато той я пусне, тя прави порази. На този ден не се работи, за да не се разсърди светецът и да освободи болестта. Призори всяка домакиня изпича обреден хляб колак и три малки кравайчета и заедно с паничка мед ги носи в черквата да бъдат осветени. Вкъщи намазват обредните хлябове с меда, прекадяват ги, разчупват ги на късове и разнасят на три къщи за здраве. С осветения мед мажат челата на децата, за да не боледуват, а от него запазват за лек през цялата година. След тази песен предаването продължава в контекста на Деня на пчеларите Харалампиев ден. Предстои да излъчим няколко интервюта с пчелари.
Първото от тях е с пчелар Христо Димитров от село Масларево. С него екипът ни се срещна и разговаря по време на 18-то издание на Международното изложение «Културен туризъм». Изложението се провежда ежегодно в Велико Търново. Здравейте, добра среща отново във Велико Търново. Как сте? Здравейте. Благодаря, много съм добре. Радвам се, че участвам в този прекрасен форум Трапезица Фест. Нека да се представите. Казвам се Христо Димитров, от село Масларево съм, община Полски Трънбеш, област Велико Търново. Участвате с мед и медни продукти. Точно така, участвам с мед и медни продукти, наше домашно производство. Какви са те? Нека да презентирате щанда. В момента предлагам само един вид мед, защото района ми това позволява. Най-много още 2 или 3 вида, но в момента съм само с букет, с набор от всички билки, които могат да съберат пчелите. Предлагам и пчелен прашец, клеева тинктура и последния продукт, който направихме и го презентирам сега, свещи от 100% пчелен восък. Какво е пчеларството за вас? Пчеларството за мен е мисията на тази земя. Аз се преориентирах преди няколко години, специално работих в сферата на търговията, това съм завършил, но осмислих приоритетите си и се насочих към пчеларството. Смятам, че това е моята мисия и предполагам, че до края на живота ще се занимавам с това нещо. В по-голяма или в по-малка степен? Да, съм по-голяма. Има ли какво да научим от пчелите? Да, със сигурност има какво да се научи. Техният свят е изумителен и е много добър пример за нас хората. А ако успеем да го открием в по-голяма степен, мисля, че нашия живот ще бъде по-пълноценен и по-щастлив. За какво са полезни меда и продуктите, пчелните продукти? Медът и пчелните продукти са много полезни за цялостният тонус на тялото, за нашето здраве, за функционалност, изобщо за физическото ни съществуване. Много ви благодаря за това интервю. Пожелавам ви успех на изложение. Благодаря и много поводи за усмивки пожелавам аз.
фолклорна трапеза продължава. Следващото ни интервю с пчелар, което имаме намерение да излъчим днес, е заснето на самоводската чаршия в Велико Търново, където ежегодно се провеждат нощ на самоводската чаршия и фестивала на занаятите. В следващите минути ви предлагаме да чуете какво ни разказа за пчеларството Радостин Николов, собственик на над 200 кошера. Здравейте, нека първо да се представите на зрителите. Здравейте, казвам се Радостин Николов. Глеждаме около 200 пчелни семейства. В Севръточна Стара планина, село Гроздьо, се водиме. За коя година участвате тук на изложението в Велико Търново? Ми за втора година сме тук. Се надяваме да станем от постоянните участници. Различна ли е тази 2020 година за вас? Так, като цяло е различна. Тя така екстремна година не е имало. И както за хора, така и за пчеларството е различна, защото беше доста необичайна. С продължителното засушаване, което не се отрази много добре. Като търсене от клиентите и заради вируса, повиши ли се търсенето на мед и медни продукти? Може се каже, че се е повишило търсенето. Повече на прополис и те комбинациите, които са като имуностимуланти. Но въпреки всичко, българ на лятото малко трудно еде мед. Сега те първо започва вече да се сеща и се усеща. Какви продукти предлагате? Виждаме, че щанда ви е доста богат, разнообразни продукти. Ами всичко, което сме можели да откраним от пчелното семейство. Мед, прашец, пчелно млечице, прополис, цветен прашец. Различни видове мед? Различни видове мед, да. Практикуваме подвижно пчеларство, като разнасяме кошерите на 2-3 места и по този начин имаме по-голямо разнообразие на пчелни продукти, на пчелен мед. Изброете видовете мед, които предлагате? Имаме акация, липа, два букета. Един е в низината по река Камче, другия е в планината. Лавандула имаме и манов. Значи около 5-6 вида мед и различни комбинации вече, които са с тахани, с пчелно млечице, мед прашец и пчелно млечице, прополис, прополисови тинктури, прашец и общо взето е това. Наследихте ли от няколко знанията си за пчеларството и производството на мед? Ами, при нас е семейно. Дядо ми се е занимава, но главно за вкъщи. И аз започнах с баща ми да ги увеличавам лека по лека, най-пред за нас и след това стана прехрана за семейството. Свекър, свекър, възъл и ден.
И след тази песен, предаването продължава с още едно интервю. Този път ще стане дума за меда, но и за едни много красиви свещи, направени от пчелен восък. Вижте! Отново ви потапяме в атмосферата на фестивала Нощ на Псамоводската чаршия. Здравейте, добра среща тук във Велико Търново. Как сте? Ми, благодаря. Много прекрасен град. Много ми харесва. Откъде идвате? Ами идваме от Старозагорско. Чуварстваме Казълнашко и Старозагорско. Подвижно гоним пашата, където има най-така интересното при нас е лавандуловия мед, който събираме от Казълнашко. Много ароматен, много прекрасен, да заповядат всички. С какво е полезен, освен... Ами, всичкият мед по принцип си е полезен. Малко по-специфичното му действие, че успокоява нервната система. Иначе, като аромат, няма равен на него. Няма друг такъв. Какви други видове мед предлагаме? Ами, предлагаме акация в мед. Тази година хванахме акация. Предлагаме липов мед. Липата също е така силна, ароматна, леко нагарча, която трябва да бъде една хубава липа. Билковия мед е стандартния мед, който предлагаме. Също така всички продукти, които добиваме от пчелите, пчелен прашец, клееви тинктури, така. Всъщност най-така интересното и за момента подходящо за сезона за есенния период е комбинацията от пчелно мличице, пчелен прашец и пчелен мед. Това е страхотно за укрепване на имунната система. Искрено го препоръчвам на всеки, който е заложил на природните неща. Това са трите пчелни продукти, събрани заедно. И е страхотна енергия, сила за добро здраве, за възстановяване, такова общо укрепване. Това е най-доброто. В тази пандемична обстановка по-търсени продукти ли са пчелните? Ами, със сигурност, като ни затвориха, много клиенти, такива постоянни клиенти, наистина, благодарение на тях, деца казва, оцеляхме, защото особено клеевата тинктура, меда с джинджифил, добавен, мед, прашец и мличице, това са нещата, които изпращахме наистина в цяла България. И наистина са неща, които, за да се засилим имунитета и да се предпазим от вируса. Това са страхотни, пчелните продукти са страхотни за хората и за здравето им. Вашия щанд грабва и визуално. Виждам тук, вероятно, това са свещи, които предлагате. Вие ли ги моделирате? Продукт на вашето творчество ли са? Всъщност, преди 10 години прочетох, че свещите от парафин са... Всъщност парафин е от петролен продукт и като гори отделя някои вещества, които не са много добри и трябва да проветряваме. И в същото време прочетах, че восъчните свещи, те са такива, които едва ли не като екосвещи ги водят, пречистват въздуха за ароматерапия, са подходящи. И при нас имаме стотици килограми восък всяка година, които от разпечатките взимаме и просто е грехота да не използвам тая даденост. И всъщност много се запалих и сега вече си правя най-различни модели, дори не само свещи, ами и всякакви восъчни украшения, фигурки, и които добавяме в подаръчните комплекти, И така всъщност хем хора, които са заложили на природосъобразен начин на живот и не искат да ползват парафин в ежедневието си, залагат на тия свещи, които също са и прекрасен подарък и... Не добавям никакви синтетични аромати, натурални са свещи, само от восък.
продължаваме по темата за днес Харалампиев ден, ден на пчеларя. По този повод в това издание на Фолклорна трапеза излъчваме поредица от интервюта с пчелари от различни села и градове на България. В следващите минути ще ви срещнем с Начо Иванов. Ето какво има да ни разкаже той за пчелите и пчелните продукти. Здравейте! С какво се представяте? Тук виждам щанда е доста богат. Ами с мед, пчелни продукти имаме нещо интересно, крем мед, в който крем мед сме добавили сушени плодове, като малина, годжибери, арония, какао и чисто, което е. Мисъл, идеята на крем меда е да разбием структурата на кристала на меда, за да стане пухкъв и гладък. Приятен за мазане на филии, на палачинки. Какво друго имате? Ми имаме тинктури, имаме спрейове за нос, за гърло, кремче, което правим с прополис, перга имаме или така наречения пчелен хляб, което е по-правилно да се каже, че е пчелен прашец, докато това е, другото е цветен прашец, медена пита. Общо взето гледаме да изпълним всичката гама на пчелни продукти, които може да изпълним. Смисъл всичко, което може да се извади от кошера, да го предоставим на хората. Ние разполагаме с доста голямо разнообразие на мед. Имаме мед от колиандър, манов мед, акация, имаме лавандула, липа. Понеже практикуваме подвижно пчеларство, от него добиваме една част от тези по-специфични видови мед, като кориандър, мана, караме съответно в Малко Търново, караме Нова Загора за кориандър, доста ароматен, хубав мед. Тоест самите кошери местите там? Транспортираме кошерите, да, смисъл имаме платформи, на които са кошерите и ги местим от една паша на друга. Караме на опрашване на черешови насъждения, оттам добиваме едно малко количество черешов мед, от черешов цвят де-факто, който е доста интересен. Като цяло гледаме да бъдем разнообразни, защото конкуренцията на пазара е доста голяма и ако няма разнообразие, просто няма смисъл. Само с това се занимаваме? Само с това се занимаваме. Имаме и сливова градина, и черешова градина, но основно се занимаваме с пчеларството. Добре, акациевия мед, например, за какво е полезен? Как хората да избират меда, който да купят? Първо, хората го избират по вкусови качества. Смисъл такъв, всеки само определя за себе си какъв вид мед. Нали, защото на мен ми харесва едно, на вас ви харесва друго. Едни харесват по-лек мед, други харесват по-тежък мед. Кой е най-лекия и кой е най-тежкия мед? Най-лекия е акацията. Смисъл акацията, нали, казва, че става и за диабетици, защото е лек. Има по-голямо количество фруктоза в нея. Докато мановия е най-тежкия мед, дават го при дихателни проблеми. Сега казва, че след COVID заболяване помагало много на белия дроб и така. Сега колко е вярно, колко не знам, не го твърдя аз. Това съм чел, това ви казвам. Иначе като ароматни медове, естествено ароматни медове са кориандър и липа. Това са естествено ароматни медове. Лавандулата няма аромат на лавандула, но има специфичен аромат на цветя, нали, защото повечето клиенти си мислят, че като отворят лавандулов мед, ще ухае на лавандула. Не. Ухае доста различно, но не е така силно ароматен, както примерно липата и кориандъра. Нали, то вече зависи. Като гъстота, акацията е най-рядък. Оттам нагоре всички са горе-долу с еднаква консистенция, мановия е най-гъст. Трябва да споделя с вас, че за първи път виждам мед от кориандър. За какво се препоръчва? Този мед от кориандър, много интересно за него, че се оказа, че той също е подходящ за диабетици. Даже работим с една докторка, която е от Сливен. Тя е защитила дисертация за растението кориандър. Оттам започнахме да работим заедно и се оказа, че този мед е изключително подходящ за диабетици, много подходящ за чистене на черен дроб и редица други много добри показатели. В момента сме в процес още на изследвания. След като станат готови изследванията, вече ще видим, нали, за какво още помага, но за черен дроб е установено, че помага чисти.
и е доста ароматен като цяло. Наистина много, за мен лично много добър мед. А пчелният прашец за какво се препоръчва? Той е един от най-популярните продукти, които се предлагат на пазара. Как да го използват хората? В кой период от годината? Не могат да го използват целогодишно. Не, не е казано, че трябва да се ползва примерно само есента. Де факто той е за подсилване на имунитет. Идеята при него е, че може в кисело мляко, може в прясно мляко да се разтвори, да се хапне, да се изпие, няма никакво значение, подсилва имунитет. Кога ще го използвате, това вече е въпрос на гледна точка. Като прополис. Ми да, смисъл, ние имаме продукт, в който слагаме прашец и ние вкъщи де-факто го ползваме този продукт почти целогодишно. Сега лятото не го ползваме, защото имаме доста събития и ходим на доста места. Идеята е, че не остава време, но от септември, примерно, е хубаво да почне човек да приема някакви такива имуностимулиращи вещества, които, нали, да може да му помогнат да изкара добре зимата, да има проблем. За прополиса един въпрос. Може ли прополис да се разтвори във вода или само в спирт? Може да се разтвори във вода. В смисъл, това, което се извлича с водата, не се извлича с спирта и обратно. Кой е по-полезен? Кой да избере? Ние, де-факто, този прополис, който извличаме, водния извлек на прополиса, го предлагаме по-скоро за деца. Идеята там, че няма алкохол. Нали? Иначе, за мен, лично си класическия прополис, който е с спирт, мисля, че сега кой е по-добър, не мога да кажа аз, но за мен е по-добре, защото аз си го приемам всеки ден. Прополиса, който е на спиртен извлек, де-факто. Така, той че... също е за подсилване на имунитет. Той също, да. Той прополис е антисептик, смисъл природния антибиотик. Те пчелите в кошата с него унищожават гъбички, инфекции и така нататък. Нали? Той затова го слагат в кошата. Той има някаква причина, за да бъде там. Колко дълго може да се използва? Казват и пише, че започва да губи качества, смисъл след като се извади от кошата, до една година няма проблем, нали, да се съхранява. След това пак няма никакъв проблем, просто губи част от своите качества. Той по принцип се държи замразен, така че нали, просто губи качество. Колко кошера гледате? И на този етап са 700. Не мисля, че можем да ги увеличим още. Разбирам, че сте посветен на тази дейност, затова искрено ви желая успех и ви поздравявам за това, което правим. Много въпреки трудностите, които всички знаем, че имат пчеларите в България. Много благодарим за което. Всичко добро. Сутрин
30 май до 3 юни 2024 година в град Хисария ще се проведе 12-то издание на Балканския шампионат по фолклор Еврофолк Жива вода. Организаторите от Еврофолк Академи, Община Хисария и Народно читалище Иван Вазов отново ще посрещнат за участие хиляди певци, танцори и музиканти, носители на идеята за запазване и популяризиране на фолклорното изкуство на Балканите. Заповядайте! Добре дошли в вълшебния град с вълшебните извори! Световен шампионат по фолклор World Folk, шампионатът с най-висок ранг от шампионатната система на Европейската асоциация на фолклорните фестивали EAF. 14-то издание на Световния фолклорен форум ще се проведе от 28 август до 1 септември в българските черноморски селища Несебър, Поморие, Свети Влас, курортен комплекс Слънчев бряг. Вокални формации, танцови състави, ансамбли, оркестри и индивидуални изпълнители от всички възрасти и от цял свят отново ще се превърнат в радетели за мир в планетарен мащаб. Заповядайте! Минутите до края на предаването са запазена територия за рубриката Етнонаходка. Днес предстои да ви представим групата за автентичен фолклор Дядо, баба и внуче към Народно читалище Отец Паисий 1909, село Малево, община Чепеларе, с художествен ръководител Димитър Сиваков. Този състав е сред традиционните участници в голяма част от фестивалите на музикални празници Еврофолк, но от последното си участие в Черноморски събор Еврофолк през септември 2023 година групата спечели първа награда Златен Орфей. Днес имаме намерение да излъчим песните, с които родопчани се представиха на сцената в Китен. Чуйте ги! Имаме подготвено за излъчване и интервю.
Покачила се Кодора, покачила се Кодора, на люля китката, бе, на люля китката, бе. Да ви честите наградата, разбира се, първо. Искам да се представите и да представите групата. Казвам се Мария Михалева и съм част от групата Дядо, Баба и Внуче. Тази група е основана от преди 15 години. Имахме и баби, повече отколкото в момента. Имахме и малки внучета, които вече пораснаха. Групата е от село Малево и така разпространява родопската песен, която е тежка, която е широка, колкото е голяма и широка Родопа. Пеят хората, пазат традициите, с желание се събират, носиите са ни цветни и хубави, автентични изцяло от съндъците на бабите. Така че много награди е постигнала, много успехи на вашите мероприятия, постоянно е присъства през всичките години и е спечелила доста, доста сериозни награди. Едно гран-при, така че адмирации за групата. А какво представихте тази вечер на сцената? Тази вечер представихме Китка Родопски песни, имахме нов гайдар. С него нямахме така голяма възможност да репетираме, но въпреки всичко момчето се справи отлично и естествено получихме голямата награда, което е супер. Thank you.
Шишице, майка Сиянка, та шишя ноли Янчице, а ти си постепана. Време е да поставя финала за днес. Покорна трапеза ще бъде на екрани следващата седмица по същото време. Гледайте ни, защото тогава ще бъде премиерата на музикалния ни филм за фолклорен ансамбъл «Горнополска песен» към Народно читалище «Пробуда 1923-та», село Овчарци, община Сапарева Баня. За днес, довиждане, приятели! Thank you.